Японски трактори показаха високи технологии, маневреност и икономичност на площите на земеделска кооперация Приморец. Акцент беше поставен на модела M7-171 с мощност 170 конски сили. Акцентът е върху трактора от новата M7 серия, който е 170 конски сили с безстепенна вариотрансмисия. Новата серия оправдава напълно девиза на Кубота, който може би знаете, че е за земята, за живота. Изобщо философията и политиката на марката е насочена към създаването на машини, които да са в услуга на човека и да не замърсяват околната среда. Максимално удобни за боравене, с интуитивни действия, всичко е ясно в трактора. Това е най-високото оборудване на седмата серия. Води се премиум. Трактора, както виждате, е с предна навесна система, преден силоотводен вал. Има активно окачване на кабината благодарение на въздушния компресор. Активно окачване на предния мост с два хидроцилиндъра, което може да променя височината на предницата и създава несравним комфорт по време на транспорт, защото неравностите на практика не се усещат. Тази машина е предназначена за средно големи стопанства от порядъка на 2-3 хиляди декара, където трактора може да бъде основен за тежките обработки. Имам предвид за оран, дискуване и култивиране. А също така и за по-големи стопанства, където запълва една празнина в мощностния диапазон. Той може да борави с по-големи сеялки, есенни, пролетни, с култиватори, пръскачки, прикачни. Защото не е оправдано един трактор от порядъка на 300 конски сили да бъде използван за тия дейности. Той така или иначе дава голям разход на гориво. Докато Кубота, както знаете, се слави с ниския си разход на гориво. И в момента това, което наблюдаваме, колегата е засякал разхода при оран. Той е учудващо нисък и всеки, който разбира, ще прецени, че разход от 1 литър и 200 грама на декар е наистина невероятно нисък. Тракторът е достатъчно интелигентен, тъй като трансмисията комуникира с двигателя и те намират най-икономичния режим за работа на машината при съответната зададена скорост. Трансмисията е интелигентна, смисъл тук, за разлика от повечето, нали, конвенционални трактори, тук не се задават обороти на двигател, тук се задава постъпателна скорост и двигателя спрямо с трансмисията решават с какви обороти да се синхронизират да работят. И оттам се достига тази добра икономичност. Трактор е оборудван с ISOBUS система, с едни от най-модерните, нали, за нашето време сега системи, подготовка за GPS навигация, сам да се управлява в нивата, активно окачване на кабината, активно окачване на предния мост, предна навесна, затворен център хидравлика, 6 хидравлични клапана разполага трактора, нали, което е едно доста добро високо ниво на оборудване. Другият показан трактор на площите на кооперацията е M5-111 с мощност 115 конски сили. Той се отличава от тях с това, че има по-широка кабина, вече место за пасажирска седалка, спокойно двама човека се събират в него, прекрасна видимост, има на ръкохватката на скоростния лос амбриаж бутон, който позволява при включването на скоростите, т.е. с механична трансмисия, без използването на педала на съединителя. Още едно удобство за оператора. Реверса за движение е електрохидравличен, много мек и удобен. Трактора, както всички Куботи, е изключително маневрен, с радиус на завой 3,8 метра, което е благодарение на патентованите предни предавки на Кубота. Кубота България предлага изгодна лизингова схема за закупуване на трактори. В момента финансовите условия за закупуване на всички модели трактори Кубота са изключително изгодни, защото едногодишната лихва е само 1%.
Лизинговите схеми са много гъвкави и се изготвят индивидуално по желание на клиента, съобразени с неговите възможности и с периодите, когато той очаква финансови приходи. Лизинговият период е от 36 до 60 месеца с първоначална вноска от 15%. Гаранцията на тракторите е 4 години. Първите 3 обслужвания са подарък от Кубота. За тракторите от серията М7 гаранцията е 3 години или 3000 моточаса.